Този уред се оказа Game Changer, що се отнася до стилизирането на косата ми. Днес ще ви покажа най-бързата ми блоуаут прическа с Aeno стайлера. Уредът има 3 скорости и 3 температурни степени, плюс бутон за студен въздух, така че можеш да контролираш топлината според типа си коса. Идва с 7 накрайника, тези използвам най-често аз в момента. Харесва ми, че можеш да сменяш режима само с едно завъртане от сешуар към стайлер и това ми спестява време, защото суша и оформям само с един уред. Аз лично започвам с средна температура и сушавам косата си на 80-90%, като наблягам на корените, а след това използвам приставките като маша, за да оформя косата, като в това видео ви показвам най-бързия вариант и дори не разделям косата си на секции, а просто хващам кичур след кичур. Ако искате по-стегнати кадрици, може да използвате накрая студената струя и да захванете кичурите с фибички докато изцинат. Интелигентният термоконтрол на стайлера е огромен плюс, защото автоматично регулира температурата, предотвратява прегряване и увреждане на косата. Използвам уреда над месец и вече със сигурност мога да кажа, че го препоръчвам с две ръце и честно казано, ако сте си мислили да си купите онези скъпи мултифункционални уреди за коса, много добре знаете за какво говоря, този е много по-достъпна алтернатива и върши същата работа, така че спокойно може да го включите в писмото си до дядо Коледа. Или да си го купите сами. А ето го и крайният резултат. Отнема ми само 15 минути, а ефектът е като след фризьор. И ще се радвам да ми споделите в коментари, ако искате да ви покажа още начини да стилизирате косата си с Aeno.